Били сме изорги, били сме хора, които пращат да умрат в концлагери, газови камери. Това е заради нашата различна сексуална ориентация, да си дойдем на думата. Аз се откажа от тебе. Не искам повече да си ми син. Искам просто да напуснеш къщата ми. Всъщност съм много неща едновременно и човек, който е много артистичен, който е много борбен, много емоционален и чувствителен. Занимавам се с влогове, отделно съм завършила тон режисура и честно казвам, все още не съм сигурна, че съм намерила изцяло призванието си в този живот и много обичам да говоря. А, ми забравих най-важното. Да, здравейте, аз съм Таня Илиева. И да, в смисъл на 27 години съм все още. Зодия Близнаци, ако някой го интересува. Това ми е моето хоби. Ако някой ме пита какво ми е хобито, това ми е да бъда влогър, да правя видеа за YouTube пространството, които са с ЛГБТ и характер. Най-често, 90%. Ами всъщност, влогърите са едни от хората, които се сблъскват, може би, толкова често, колкото и политиците с езика на омразата. В смисъл, ние сме едни много обичани, едновременно с това много мразени по незнайни причини хора. И понякога си мисля, че ние сме едни много щастливи хора и когато един човек, който не е окей със себе си по някакъв начин и ни гледа, доста често се случва да точно поради тази причина, примерно дали ще завижда по някакъв начин, дали просто ще е нещастен от себе си и ще казва защо аз съм нещастен, а тия хора са толкова щастливи, защо аз не го заслужавам, а те го заслужават, каква е разликата. И мисля, че това е една от причините да много често да получаваме кофти коментари. Оф, имам цяла папка на телефона с около 100 скриншота с такива коментари от YouTube. Пазя си ги за спомен, за да ми напомнят през какво сме минали и какво сме надживяли. Ставайки влогър, ти трябва да си стиснеш ръката с това нещо, да получаваш и негативни реакции. Били сме изроди, били сме хора, които пращат да умрат в концлагери, газови камери и всякакви други такива неща. И това е заради нашата различна сексуална ориентация, да си дойдем на думата. Нищо друго не е. Просто в България това е тема табу все още, въпреки че сме 21 век. И просто тази дезинформация на хората ги кара да мислят, че ние сме по някакъв начин хора, които трябва да се лекуват. А всъщност ние сме най-нормални хора, които си имаме мечтите, имаме си проблемите, имаме си семействата, връзките и така нататък. И да, смятам, че сме напълно окей. Дали си хетеро, дали си транс, дали си gender fluid, въобще няма никакво значение. Имахме много сериозни заплахи за живота ни от един и същи човек, който премина от YouTube пространството, тъй като го блокирахме там няколко пъти и направи си втори профил, започна да ни напада отново и така нататък. И смисъл, самия му език беше, как да кажа, доста неграмотен, личеше си по всякакъв начин, че това не е човек, който да е възрастен. Самия начин на говорене се личеше, че е на човек, който е млад, малък даже. Но въпреки всичко, факта, че твой живот е заплашен, това отнема вниманието и ти въобще не забелязваш другите фактори. И се стряскаш, много се стряскаш и може би точно тогава и моята партньорка, с която стартирахме канал, просто каза, че повече не иска да се занимава с това и просто се притеснява за живота си и не може да стои спокойно вкъщи, когато мен ме няма. И беше много, много труден момент, тъй като ние не пожелахме да продължим комуникация с този човек, но той продължи и в Инстаграм. Целият му профил изглеждаше много, как да кажа, нацинасочен и много традиционно семейен, ако мога да го нарека, без нищо лошо към традиционните семейни ценности. Въобще нищо лошо не казвам за това. И мой приятел, който наблюдаваше отстрани, даже силно казано приятел, той ми е просто познат, който се занимава с видеа и просто сме си писали, е решил да пише на това момче, тъй като аз бях споделила сторите и бях супер потресена. За мен това беше too much. И той се свързал с въпросното момче, което все още не знаехме, че е момче, и се оказа, че е на 14 години и че всъщност баща му е много голям хомофоб, който просто такъв пример му е дал и то смята това нещо за вярно. Това е неговата истина, той това е видял и смята, че е напълно нормално. Коментарите бяха много, много крайни, в смисъл говореха за разбиване на глави и всякакви други неща, как ще ни намери, как ще ни разчлени и всякакви други подобия, които за едно 14 годишно момче, защо е
как да кажа, откъде е тази злоба, откъде е тази ненавист към човек, който ти дори не познаваш, ти си го виждал някак си супер далечно. Тогава изобщо не мислех нищо по въпроса, бях просто оплашена за себе си, за приятелката ми. Честно казано, никога не съм смятала, че ще получим чак такива крайни заплахи. Стартирайки канала, някак си бях казала, че може да го очакваме, но наистина не бях с нагласата, че нещо подобно ще ни се случи. И беше, как да кажа, много опресняващо. Аз се дадох много дълга почивка след това. Бях в много голяма дилема дали изобщо да продължа с това нещо. В крайна сметка, кое ми е по-важно? Аз да бъда тук сега и да съществувам, и да съм жива, и да съм окей, и всички около мен да са окей. Или просто да воля една борба, която може да коства нечи живот, защото заплашвайки те, нали, с твоето, как да кажа, съществуване, и ти почваш да мислиш малко повече за тия неща и просто да си слагаш приоритетите. Оплахата беше на първо място. Може би отначало не го взех толкова на сериозно, докато не започна това да се случва системно, да има коментар след коментар, смяна на профил, връзка в друга социална мрежа и така нататък. Аз дори очаквах включване във Фейсбук на лични в месенджер, в смисъл очаквах абсолютно всичко и снимката му беше много страшна, в смисъл беше голям мъж, в смисъл който е с мускули здрав. И когато ти въобще изключваш варианта това да бъде някой младеж на 14 годишна възраст, всъщност, нали, ние говорим в момента за негативната част, но повярвайте ми, хубавата част наистина е много. В смисъл, всеки ден получаваш прекрасни съобщения от хора, които просто минават да ти кажат, че супер много се радват за това, което правиш, че супер много им е помогнал да се разкрият пред родители, пред най-добрия си приятел или да признаят на някого, че са in love, нали, с него. И просто е супер прекрасно да виждаш хубави неща. Честно казвам, никога не съм искала да крия сексуалната си ориентация. Данък обществено мнение на никого не плащам. В крайна сметка не смятам, че аз преча с съществуването на бисексуална жена на някого. В смисъл, и честно казано, за рамките на България, мисля, че ЛГБТ и хората са много обрани в поведението си и много рядко можете да видите дори хванати за ръка двойки по улиците, точно заради този страх. И честно казано, аз се опитвам да го боря това нещо, защото аз наистина не искам да се чувствам ограничена в своето съществуване. В крайна сметка аз съм избрала да остана тук и смятам, че разликата между един хетеросексуален човек в България и мен е абсолютно никаква. Плащаме си данъците, ние сме хора, които работим, не създаваме някакви размирици по улиците, не чупим и не трошим и така нататък. И мисля, че заслужавам да бъда разглеждана като един равен гражданин на всеки един от останалите около нас. И честно казвам, не искам да крия сексуалната си ориентация, вече ми е писнало да я крия. Мисля, че на много хора им е писнало да го крият. И смисъл това е товар, който, как да кажа, ти не можеш да съществуваш и да си живееш истинския живот. В смисъл, хората искат да излязат на улицата и да покажат любовта си към любимия човек до себе си, а не могат, защото имат страха, че някъде ще бъдат нападнати или просто ще има вербални нападки към тях. И това е супер задушаващо. Каналът всъщност е на година и половина. Нашите знаят от повече време със сигурност. Майка ми малко по-отрано, баща ми по стечение на обстоятелствата. Как да кажа, реакцията беше смесена. Беше даже с преливка, първоначално добре, после пак към зле, после пак към добре. Така че приемането от семейството, нали, просто да разбера, че детето им не се включва в етикета за нормалност, така да го кажем, защото, нали, в България често се казва, че не сме нормални, че сме извън стандарта, че го правим за внимание, всякакви други неща. Ние сме напълно нормални хора, в смисъл какво означава да си нормален. Нали, ако говорим за ментална нормалност, смисъл да бъдем здрави и така нататък, да, такива сме. В смисъл, не мисля, че имам някакъв проблем. Напълно здрава съм, в перфектно здраве. И да, понякога е доста трудно с семейството. Няма правилен подход почти никога. В смисъл, това винаги е някакъв шок за тях, освен ако не са те усетили и не са били вече подготвени за това. Често обаче тия неща не са сред желанията, неща, които родителите искат да видят в децата си. Просто те искат детето им да бъде едно нормално дете, което ще завърши с добър успех, после ще отиде, ще запише да учи. Те вече имат план за живота ти, без ти да го имаш. Което понякога аз смятам за грешен подход. Това си е изцяло негов избор. Добре, сега, ако в момента пред теб не съм аз, а човекът, който в най-голяма степен те обидил и те е засегнал, може би това 14-годишно момче, или някой, който действително те е наранил много дълбоко,
с език на омраза, какво ще направиш, какво ще му кажеш? Ще го попитам по-скоро на първо място, защо го е направил и как се е чувствал тогава. Това са ми важните въпроси. Искам да знам как се е чувствал този човек в момента, в който е направил това нещо, защото аз съм убедена, че всичко е причина следствие. Надали ако ти си щастлив човек и всичко около теб е окей, ти изобщо ще се занимаваш да си губиш времето да пишеш такива неща в интернет. Защото ти реално не печелиш нищо с това, ти не се чувстваш по-добре. Думите могат да наранят много повече дори от някои действия и честно казано, би го казала от опит и от опита ми в семейството ми. Мисля, че няма перфектни деца, няма перфектни родители, ние взаимно се учим, те се учат от нас, ние се учим от тях. И точно с родителите са едни от най-големите, как да го кажа, вербални наранявания, неща от типа аз ще се откажа от тебе, не искам повече да си ми син, ако ти си гей, аз просто ще се, просто не искам да контактувам повече с теб, искам просто да напуснеш къщата ми и така нататък. Това са думи, които дори няма обидна дума в тях, но нараняват много по-дълбоко, на много по-друго ниво. И смятам, че такива изрази, в които човека, нали, смята, че е окей да ги каже, защото реално той не е казал ти си тъпанар, ти си глупак, нали, нещо индиректно. И смята, че е окей, но всъщност тези изрази са много по-тежки. Носят много по-голяма тежест, според мен. Топ едно е изроди. Това е най-често срещаното. Лесбийки по всякакъв начин написано, с правописни грешки всякакви и така нататък. Хората искат дори да те обидят с нещо, което не знаят как се пише, което понякога е супер забавно. Това, че сме хора с ментални проблеми, че сме болни. Може би ако помисля още малко, ще се сетя за още неща, но болни изроди, скрийте се вкъщи, стойте си вкъщи. Това са най-честите неща. В смисъл казвам го на база опит, защото аз също се сблъсквам с тези хора, които са ценители на традиционното семейство, тези, които са крайните патриоти, тези, които смятат, че убиваме всичко българско, с това, че просто имаме различна сексуална ориентация, гей хората и ЛГБТ и хората са съществували още много от отдавна и въобще няма нищо общо с българското. Аз факта, че съм останала в България и съм тук и се боря все още за това да бъда в България, а не да я напусна, защото честно казвам, започват все по-често да ми минават такива мисли. В крайна сметка всеки търси щастието и ако до няколко години аз не намеря това щастие тук и покоя и спокойствието да мога да изляза на улицата без да ме е страх за живота ми или, това, или живота на партньорката ми. Просто ще се замисля дълбоко за това. Всички си мислят, че ние имаме равни права, но това е дори да е така на теория, на практика изобщо не е, защото на кого му по какво пише в законодателството, като излизаш навън и някой те пребива? Какво значение има това?